Мисля, че трябва да споделя моите мисли и чувства точно в този момент, за първи път, изкачвайки се на едно от най-старите светилища в планината Родопи, наречено отскоро Енихан Баба. Стига се по 600, вероятно 40 стъпала, с достатъчно стръмност. В далечината започва да се открива страхотна гледка. А това е храмът, построен в памет. Ето е гледката. Това е нещо, което заслужава да се види на живо. Вау! Величествено. В далечината се виждат селата Давидково, предполагам, Момчиловци, много по-нататък са баните. Пълно с малини и всякакви други видове. Тук дори камъните си имат история. Някой се е постарал да напише финал, т.е. да не подминиме светилището. И ето е прословутата родопска толерантност, съжителства на различни етноси и религии в продължение на векове. Тук пред нас е паметна плоча на Момчил войвода, защитник на Родопа, планина от османските поробители. А тук зад нас е не знам как да го нарека, зданието на Енихан Баба. Векове наред хората са правили събори тук на тази планина и са почитали древни тракийски богове. Да надникнем вътре. Има гроб, значи в такъв случай това е крипта. Не е гроб, по-скоро частица, може би, от мощите на Енихан Баба. Времето е прекрасно. Птички пеят. Никакви хора. А в далечината мога да ви покажа. Да ти покажа на теб. Това е част от планинската верига на Кръстова гора. Те са в много голяма близост. Я, да не повярваш. Вратата е отворена. Браво! Храм с отворена врата. Чудесно. Тук има хора. Може би. Не. Това са предметните дарове. Поставете тук. Това е когато някой иска да дари нещо на храмът. Много е мистично. Има надписи на турски.
Моля, не поставите нищо върху гроба. Значи все пак това е гроб. Вътре се вижда надпис Инихан Баба Тюрбеси. За първи път виждам турски гроб с свещи, които се палят. Сега се сещам, че имам запалка. Мога да запаля после с една свещ. Определено отвън е по-приятно, отколкото вътре. Часът е приблизително на 8 вечерта, лятно време. Слънцето е на залязване, все още високо е на залязване. И една от целите вече е покрита.